Копале този си отмъкна стола. Я бей. Ти му и ба майката. Падрето беше прав. Падрето беше прав, да, ще те йова. Добре идва. С малко боя и още дискусоряване, тъмън тази плоско ще ти свърши перфектна работа. Даже не съм сигурен за боята. Не знае ли го това? Така много се складира. Пантите ги извади обаче. На вратичките, че могат да потрябват на мен. Вратичките искаш ли? Не, да ритнем два пъти онова и то да се извади. Еми така ще. Но трябваше да си направим отвор. Добре, бе. Не, ми крати отверката. Те толкова слабо са завити. Двама човека къртачка по средата на Надежда. Късмет, че сме в началото, не сме в средата, че тогава ще е шоу. Тогава и други хора ще къртат. Абе, тия винтаци ми трябва, момче. Еми там има и още, съм ти ги забрал. Чай, тия ще ги складираме тука. Така. После директно с вратичката отиват на... My special place. Не, това ще фръкне по мене, момче. И басамта, ще ми щупиш отверката, ще ти еба, майстър. Пусни го това, олигос. Гледай сега, че изпътнаха ми винчетата. Перас. Пръстите им беха там. Трион ли искаш? Камък. Камък ще искаш. Когато ти трека, ама